Така, за всички, които са за първи път, и тези, които не сте за първи път, но човешкият мозък е склонен да забравя, отново припомням имейла, на който може да влезете, да си изтеглите резюметата на старите теми, които вече сме минали. Това е един огромен материал, който не можем да повтаряме всеки път и да преговаряме, защото той става все повече и повече. Но тук на тази почта влезете, по теми са качени резюметата, линкове към видео записа, също така всички тестове, които сме правили и кратко обяснение, какво може да направите с тестовете. И така, сега ще се върнем само няколко стъпки назад към старата тема, за да я свържем с продължението. От предния път променихме заглавието на под тематиката, така да кажем, на психология на житейските избори. Хайде да си припомним какво означава психология. Какво означава психология на изборите? Значи, за да знаем, за да говорим за психология на житейските избори, ние трябва първо да знаем какво е понятието психология, какво включва в себе си. Психологията изучава механизмите на човешкото преживяване. Това сме го говорили във втора или трета тема много подробно, какво е човешко преживяване. Човешкото преживяване, сега само ще кажа, че е строго субективно. Защото всеки човек е главен герой в собствения си филм. Човешкото преживяване е субективно, то е единствено правилно и винаги е точно и конкретно за определената личност. То винаги е най-правилното за определения човек. Тогава, ако се спомняте, говорихте за толерантността, че от тук произлиза идеята да бъдем толерантни към околните, защото всеки, гледайки от собствената си позиция, е прав за себе си, преживявайки нещата по свой начин. Уникално е човешкото преживяване, обаче от тук произлиза и уникалността на изборите, които правим в живота си. Затова не можем да сложим нещата в рамка. Аз пак казвам, този семинар дава някои насоки, някои основни направления, някои базисни моменти. Обаче от тук нататък нещата стават толкова цветни и красиви, колкото е душа, колкото хора имаме, да, и колкото души има тук. Изборите, които правим обаче, са свързани с отговорност. Отговорност да се понесем последствията от това, което сме, предпочели това, което сме избрали. Затова казахме, че тази картинка ще я показвам до края всеки път. Защото това е базата, ние градим на нея. Това е основният камък, върху който градим основата. За да можем да имаме избори в живота, ние трябва да знаем между какво избираме. Трябва да сме наясно с всички закономерности в нашата физиология, в нашата психология, в нашата психика. Да знаем какво се случва, какви закони ни управляват. И знаеки, ние можем вече да ги променяме, да ги управляваме и по този начин да изграждаме един голям вътрешен личностен ресурс и по този начин да устояваме на стресорите, които ни заобикалят навсякъде. Освен това, изучавайки закономерностите на нашата физиология и анатомия, ние се потопяваме и в един друг свят. И предния път нагазихме в една доста дълбока вода. И ще продължаваме да нагазваме все по-надълбоко в нея. Да си припомним какво казва доктор Брус Липтън. Изучавам с изумление света на клетъчната биология и още с първия поглед през микроскопа установиш, че клетките се държат като миниатюрно човешки същества. Изучавайки нашата физиология, ние получаваме цялостната картина на живота. Защото в миниатюр клетките се държат така, както се държим ние помежду си. И сега ще преговорим някои неща, които предния път достигнахме като изводи. Още един доктор, който казва, че когато изучаваме нашето човешко естество, това може да ни помогне да си изясним сложно духовни, дори богословски въпроси, отнасящи се за смисъла на живота и причините за смъртта. И така, психологията на житейските избори включва не просто изборите, които правим, не просто какво да ядем, не просто как да почиваме, не просто
изборите, които ежедневно трябва да правим, а включват цялостния ни живот, цялостното ни изграждане като личности. И така, да си припомним, че вече в 5 или 6, колко станаха някои други религии, май 6-тия път днес, когато ние си говорим как да изградим висок стресов праг чрез избора на стил на хранение. Избирайки начина, по който да се храним, да избираме храната си, ние вдигаме стресовия си праг. Какво означава висок стресов праг, да си припомним? Това е нашата степен на адаптация, способността ни да се адаптираме към непрекъснато променящия се живот. Или колкото сме по-адаптивни, толкова по-висок е стресовия праг, толкова по-трудно стреса може да ни притисне и по-трудно може да ни, това вече сме го говорили в темите за стреса, там си го предполагаме. И така да си преговорим, че храната се разпада на по-малки градивни елементи, от които е направена. Вече знаем, че белът въглехидратите се разпадат до глюкоза, мазнините до мастни киселини и глицерол, а белтъците до аминокиселини. Това предния път го казахме, сега го преговаряме. И така, продължаваме сега напред с протеините. Протеина произлиза от това, че от гръцката думичка прота, която означава първостепенно важно значение, и ние вече говорихме от какво голямо значение са протеините за живота. Тук виждаме молекулата на хемоглобина. Вижте колко е голяма и сложна тази молекула на белтъка хемоглобин. Общото за всички протеини или белтъци е, че са изградени от 20 алфа аминокиселини, ляво въртящи в пространството. Ние вече знаем какъв стана специалист в химия, че има ляво въртящи, има и дясно въртящи. И казахме преди няколко теми, говорихме, че тялото ни обича ляво въртящите форми, ляво въртящите изомери. Общото е, че всички съдържат аминна група, затова се наричат аминокиселини. Различното е, ето този радикал, който прави белтъците да са толкова много и толкова различни. Ние вече знаем, че ако тук, например, се заедечи мастен радикал, се получава липопротеин. Какво правиш липопротеина? Какво прави липопротеина? Айде, ще подскажа. Пренася холестерола и мазнините в кръвта. Ако тук се закачи глюкозен остатък, ще се получи глюкопротеин. Той да изграждаше клетъчните мембрани. Ако се върнем назад, в темите ще видим. И така, стигаме до един много интересен процес. Това вече е ново, не сме говорили предния път, който се нарича денатурация. Тук исках да подготвя нещо, обаче не успях. И аз да кажа като Аня, имах желание, как беше, исках, ама нямах желание. Не, аз имах желание, просто не успях във времето. Надявам се следващия път да можем и да го демонстрираме. Но сега ще го обясна. Какво означава денатурация? Под влияние на определени фактори, белтъка може да се пресече. Такива фактори могат да бъдат топлината, например. Когато сварим едно яйце в гореща вода, какво става с неговия белтък? Какво става? Той променя формата. Това всички го знаем. Когато фактора, който денатурира белтъка, бъде премахнат, тогава говорим за друг процес – ренатурацията. Белтъка се възстановява. Това е свойство на белтъците. Тук исках да направим един експеримент с алкохол. Защото алкохол също е такъв фактор, който денатурира белтъците. И да видим как, ако налеем вода и пресечем този процес на денатурация, ще се възстанови белтъка, ще стане отново бистра течността. Обаче, ако оставим по-дълго време, по-продължително време този фактор да действа, примерно цял час го оставим там някъде, след това ако ви го покажа, ще видите, че белтъка ще бъде сварен без да е подлаган на термична обработка. И това, което ми се искаше да направим, е с оцет също, не само с алкохол,
защото следващия път ще кажа няколко неща и за оцета, за прекомерната употреба на оцета в нашата диета. Ако някой иска да ми помогне го направи, ако има ябълко в оцет, много държа, защото напоследък много се спекулира с ябълко и оцет, че е супер храната едва ли не. Всъщност то се съдържа тази киселина, която може да денатурира белтъците. Ако някой иска, може да залее белтъците едно яйце с ябълко в оцета, примерно, и да го оставя една седмица или две до следващия път, за да видим какво ще се получи. И да го донесе. После може да ми се обади, ако някой реши, че иска да ми помогне. Може и с прясно мляко. Може и с прясно мляко, да. По същия начин. Просто е белтък, който да видим. Отношение на киселеността и се пресича. Пресича се, да. Но с белтъка, понеже е прозрачен и когато сложим оцета и постои доста време, се вижда как побелява, дори започва да става на парцалки, на... като сварен. Това има голямо значение за кръвната ни картина, но това следващия път ще говорим за оцета. И вече този необратимия процес се нарича коагулация или отдаляване и трайно пресичане на белтъците. Сега да кажем някои основни функции на белтъците. Структурно-опорна функция. Това означава кости, мускули, всичко, което ни държи изправени да ходим, да действаме, е белтък. Регулаторна функция. Това изпотяване, вътрешна терморегулация, жлези, всичко това са белтъчни структури. Здравейте. Защитна функция. Имунните клетки са белтъчни структури. Каталитичната функция. Катализаторите, това са ензимите. Ние вече познаваме доста ензими с вас. Всички ензими в нашето тяло са белтъчни структури. Транспортна функция. Хормоните изпълняват тази транспортна функция. Всички хормони до един са белтъчни структури. Двигателна функция. Актин и миозин, това са двата белтъка на мускулите, които осъществяват свиване и навлизане един в друг и по този начин мускула може да ни служи, за да действаме, да живеем, да работим, да се движим. И запасна функция при растенията, при човека няма запас от белтъци. Искам да си припомним накратко, само с едно клипче този път, защото предния път бяха 20, ако си спомняте, ни предния път се запознахме из основи с това как се синтезира белтъка и колко е важно присъствието на всички аминокиселини. Сега просто влизаме в клетката, съвсем накратко да си припомним процеса на изграждане на белтъците. Казахме, че ако можем толкова да се минимизираме, че да влезем в ядрото на клетката, ще видим хромозома, ще видим ДНК, ето я, която е много пъти. Спомните ли си предния път говорихме колко пъти се усуква? Веднъж около себе си, веднъж около тези белтъци, хистоните. Те после заедно се насупват още веднъж, после още веднъж, за да може 3-метровата нишка да се събере в ядрото на ДНК. След това казахме, тук видяхте как светна един участък, че всяка клетка носи пълната информация за живота, само че в отделните клетки са активни тези места от ДНК, които отговарят за определената клетка. В случая ние видяхме един белтък, който отиде на точното място, а това място се фиксира също от други белтъчни структури. Подчертавам, пак са белтъчни структури. Там стана презаписа, за който предния път си говорихме. Спомняте ли си, на езика на ДНК е записано как да бъде изграден белтъка на всяка наша клетка. Презаписа е на езика на РНК, или казахме все едно от китайски, да се преведе примерно на испански, РНК-то. При РНК вече буквичките са други тук долу. Всяка транспортна такава молекула, РНК, извинявайте, носи за себе си една молекула аминокиселина, и тук долу си намира на принципа как кодон, антикодон, спомняте си, това го говорим подробно, сега само си го припомняме, намира своето място и тук се получава белтъчната верига, която е строго определена. Ако само две от тези аминокиселини се разместят, се получава
получава грешка и не се получава изцяло нов белтък. Това го говорихме подробно предния път, така че който не е бил, може да погледнем темата назад. И тук стигнахме до първия въпрос без отговор. Тази схема ДНК, РНК, белтък, че в ДНК е информацията, РНК прави презаписа и след това в рибозомите се разчита тази информация от ДНК и се превръща в белтък, все още е така наречената централна догма на молекулярната биология. Защо казахме, че се нарича догма? Защото няма отговор. Кой е направил, кое е първичното? Самата ДНК, за да бъде изградена, са необходими много белтъци. Тя самата е белтъчна структура. Да, обаче не може да има синтез на белтък, това вече говорихме, ако няма запис, точна информация, как да бъде синтезиран този белтък. И се завъртваме в един супер омагиосан кръг. Тогава, оказва се, че единственият, що горе е логичен отговор е да допуснем, че има едно първично начало, според което някой е конструирал едновременно и първата ДНК, и първия белтък във функционална зрялост. Няма друго логично обяснение на това. Защото не може едното без другото не може, обаче и обратното не става. И така да си припомним и този момент, защото той е важен. В клетките ни съществуват така наречените протеазоми. Това, което видяхме в момента, е грешен белтък. Ето видяхме, грешките бяха зеленичкото и червеничкото. Казахме, че когато въпреки тази стройна организация на синтеза на белтъчната молекула се получи грешка поради някаква причина, тогава клетката има защита. Това са така наречените молекули, наречени целувката на смъртта, убивикитин. Молекула убивикитин. Тя намира тези грешни белтъци, закарва ги до протеозомата, те я измукват белтъка буквално и тук от другата страна на този малък клетъчен организъм излизат свободни аминокиселини, които отново се връщат в производството. Това се случва и с всички стари белтъци. Затова, когато консумираме белтък, нямаме никакво по-нататък, ще видите, аз тук съм подготвила и таблички, можете да си вземете за 8 резюметата. Този път имаме още 2 листа с много таблици. След малко ще кажа за всяка каква е. В едната таблица ще видим от колко белтък се нуждаем да консумираме с храната. Не е много, защото тялото може да рециклира старите клетки точно чрез тези протеазоми и да си ги разфасова на аминокиселини, които отново влизат обратно в производство. Много важно нещо. С това и приключихме предния път, ако си спомняте. Синтеза на протеин може да се осъществява само при едно единствено условие. И то беше, ако организмът разполага с всички аминокиселини. В случая, когато липсва дори само една единствена аминокиселина в нашето тяло, синтезът на белтък се преустановява. И приключихме с този въпрос. Как да се храним, да получим всички аминокиселини на куп и да сме сигурни, че ние не страдаме от липса на аминокиселини в диета. С този въпрос приключихме предишната тема и сега стартираме от тук. За разлика от мазнините въглехидратите, които вече изучихме с вас много добре, белтъците не образуват запас в нашето тяло. Въглехидратите образуваха гликоген, мазнините също отиват на склад, има масни тепла, обаче няма в тялото ни запаси от аминокиселини. Затова аминокиселините трябва да присъстват задължително в нашата храна. Ние трябва да ги получаваме с храна. Източниците са два. Животинската храна, която ни дава животинския протеин и растителната храна, която ни дава растителния протеин. И ако си спомняте, предния път, преди да се разделим, се зададохме въпроса каква е разликата между тях
между растителния и между животинския протеин. Хайде сега най-напред да си припомним как се усвояваха аминокиселините. Това сме го гледали вече три пъти. Това е тънкото черво, влизаме в ресничките, с които е осеяно. Да си припомним как всяка една ресничка съдържа в себе си кръвта на кръвоносен съд и лимфен съд. Кой се всмукваше през лимфния съд? Мъснините. А кое се усвоява през капилярчетата? Монозахарините и аминокиселините, водата и водно-разтворимите витамини. Там се осъществява всмукването на аминокиселините. Какво се случва малко по-преди? Когато ние консумираме белтъци, независимо растителни или животински, те се разграждат в още в стомаха започва тяхното накъсване от солната киселина, която ги денатурира и става по-лесна за обработка. Белтъците, които консумираме, се накъсват на малките аминокиселини, от които са съставени. Така те могат да бъдат усвоени от червата през ресничките, да влязат в нашата кръв и моето тяло да започне да прави моя собствен белтък, както и вашето да прави вашия собствен белтък. Белтъците се характеризират с така наречената биологична стойност. Биологичната стойност показва, е показател, който определя степента на ефективност, с която организма усвоява приетия белтък. И тук има стандарти, за да можем да сравняваме коя храна, колко е, с каква биологична стойност, трябва да има някакъв стандарт. За стандарт се приема майчната карма и яйцето. Обаче цялото яйце. Не само белтъка, защото и в жълтъка има много аминокиселини. Или яйцето се приема за стандарт, с което се сравняват останалите храни. Сега ще покажа някои биологично пълноценни белтъци, които съдържат всички аминокиселини заедно. Вече яйцето го разбрахте, то е стандарт. Млякото и млечните продукти. Това е един много спорен въпрос. Още когато почнахме темата за храненето, аз ви казах, че ще гледаме нещата от двете страни. Спомняте ли си, че монетата има две страни и ние ще обръщаме от двете страни. Знам, че съществува много литература изписана против млякото. Както има толкова литература изписана за мляко. И тук отново опираме до свободния избор, до психологията на неизбора, до моето лично преживяване. Още в първата тема за храненето аз добре си спомням, че казах, храненето е нещо, което не можем да сложим в рамка. То е строго индивидуално, защото моята храносмилателна система, моя организъм, моята генетика, спомните ли си нутригенетиката и нутригеномиката, двете науки, които се занимават с това как генетиката усвоява храната и как храната може да промени генетика. Така че, каквото сте изчели за млякото, то може да бъде и вярно, и невярно, и от двете позиции. Това, което аз знам за млякото е, че то съдържа белтъка казеин, който го набеждава за най-големите беди, но в същото време белтъка казеин е този, който когато го консумираме, влизайки в контакт с солната киселина в нашия стомах, се получават едни такива доста стабилни белтъчни комплекси, да ги наричем, които много бавно след това отделят аминокиселини, т.е. тяхното разграждане на аминокиселини става твърде бавно във времето и по този начин ние за продължителен период от време имаме своеобразен запас в себе си, който ни снабдява с аминокиселини. За месото и за рибата, след малко ще кажа малко повече и за и против, от растителния произход. Зърно на амарант. Знаете ли го? Виждали ли сте го? Има го в Калфант, има го вече свободно. За него се казва, че той съдържа всички незаменими аминокиселини в съотношение, което е много, много добро. Тоест има висока биологична стойност. Другата храна е киноа. Другата храна, която е от растителен произход и съдържа всички незаменими аминокиселини, и можем да бъдем спокойни, ако закусваме
сложим, примерно, закуската, сложим няколко лъжици киноа, заедно с житото, заедно с други култури, че ще получим незаменимите аминокиселини. И третата храна са ябките. Така, да кажем малко повече за животинския протеин. Как се изгражда животинският протеин? Знаем вече, че в природата съществуват 20 свободни аминокиселини. Те не са точно 20, много повече са, но 20 от всички съществуващи в природата, по-правилно е да кажа, влизат в състава на белтъците. Или нашият организъм, човешкият организъм е така устроен, че може да възприема 20 от тези аминокиселини. Всичките 20 ги има в местната храна. Или белтъка от животински происход или животинския белтък още е наречен пълноценен. Чували ли сте това? Наречен е пълноценен, защото съдържа всичките и заменими, и незаменими аминокиселини ги съдържа на куп, заедно. И ние ги получаваме едновременно, когато консумираме животинска храна. Обаче тук искам да кажа едно голямо внимание. Има опасност от белтъчно предозиране, което е много опасно. Ако употребяваме изключително много в диетата си животинска храна, едновременно и месо, и мляко, и сирени, и яйца, и всичко това едновременно, първото нещо, с което ще се сблъскаме, е подкиселяването на кръвта. Тъй като ако забелязахте, ще върна малко назад, забелязахте ли, че някои аминокиселини съдържат сяра. Те са няколко, но тази сяра е достатъчна да подкисели толкова кръвта, че организма да трябва да се справи с това подкиселяване. Съответно, калция е този, който отговаря за баланса в тялото и започва едно извличане на калции от кости, от зъби и така нататък, от коса. Защо започва извличане на калций? Ще ми кажете, аз ям мляко, в което има калций. Да, така е, но калция в млякото не е достатъчен да неутрализира сярата, която подкиселява кръвта. Затова говорим, че прекомерната употреба, тук отваряме една скобичка, можем да говорим за остеопорозата много, но може би някой друг път. Една от причините за остеопорозата е обездвижването, е първата. Втората, която е подкрепя, това е употребата на твърде много животински белтък. Твърде много говоря. Получава се това подкиселяване, което извлича калция. Други проблеми, които могат да възникнат, са свързани с така наречената деаминация. Това е когато аминната групичка, вие вече не се плащате от химията, нали? Знаете, че тя е магия, тя не е страшна. Ето тук сега ще видим пак защо химията е магия. Ето е молекулата на белтък. Ето това е аминната групичка, това е радикала. Първо се откъсва аминната група и се образува амоняк. Амоняк е силно токсичен за клетките. Когато сме консумирали минимално или нормално количество животински белтък, този амоняк много бързо се преработва до урея, която вече не е токсична за тялото ни, и тази урея се изхвърля с урината. Проблемът става, когато има твърде много амоняк и черният дроб не може да смогне да го преработи до урея и да бъде елиминирана тази урея, тогава се получават големите проблеми. Когато се откъсне тази аминна група, виждате ли този скелет? Той вече... Опа! Нещо ма си смъртва. Той вече не е твърде познат. От него се образува глюкоза, завърта се цикъла на Кребс, това вече са познати неща. Ето защо химията е магия. Уж е белтък, в един момент може да стане на мазнина, може да стане на глюкоза. Обаче обратно не може да се случи, защото единствено растенията са много, ще го кажа, могат да освояват азота. И сега да виждам в какво се проявява това натравяне с белтъци. Първо, основен проблем е засягане на нервната система, така наречената енцефалопатия. Човекът е уморен, разсеян, може да се стигне дори до
много по-тежки състояния, до загуба на съзнание. Възпаление на бъбреците. Тъй като бъбреците се претоварват да изчистват тези, този амоняк, тази урея, която е в големи количества, може да се стигне дори до тежка бъбречна недостатъчност, когато говорим за големи злоупотреби с животинския вътък. Но най-често са възпалителни процеси в бъбреци. И чернодробна кома. Тъй като черния дроб се задъхва да преобразува амоняка до урея и в един момент може да блокира. Точно както ние блокираме, когато сме затрупани с много работа и в един момент какво казваме? Не мога. Трябва нещо друго да се случи, защото блокира. И тук стигаме до психологията на нашите избори. До нашите преживявания. Какво ще изберам в моята диета? Дали да консумирам месо или да не го консумирам? Някои хора съм чувала, че казват, аз не консумирам месо поради етични проблеми. Аз не мога да си представя как това животно ще бъде заклано, за да го изям. И това е тяхно право. Други казват на мен, пък въобще не ми пука за животното. Той е създаден един вид. И този човек е прав за себе си. Ето защо казвам, ние трябва да бъдем толерантни ни към други, не да се осъждаме. Само че да бъдем много мъдри в избора си. За да не предозираме животинската храна. Защото последствията само ние ще си ги носим. Тоест да бъдем отговорни в нашите избори. Когато избираме местната храна, искам да подчертая няколко алтернативи, които стоят пред нас. Дали да ги изберем или не. Трябва да знаем, че местната храна крие някои рискове. Например, някои животни са естествени пречиствателни станции на природата. Такива са всички дънни риби в реките. Те почистват реките. Някои от вас имали аквариум вкъщи? Ние някога сме имали. Мои приятели имат много голям аквариум и си слагат на дъното няколко сомчета. От тях знам, че сомчетата ги слагат, за да почистват, така по-рядко се почистват аквариума, защото сомчетата непрекъснато съм виждала как хората ти облизват отвътре стените на аквариума и по този начин почистват налепените там буковци. Така че тези дънни риби имат задачата да почистват реките. Други такива животни, които пречистват само че моретата, това са всички дънни морски обитатели, които ние наричаме морски деликатеси. Знам, че всички обичаме морските деликатеси, само че трябва да знаем, когато правим избора, дали да ги консумираме или не, трябва да знаем нещо за тях. Те са основният преносител на холера. Знаете ли защо? Защото всички големи канализации се изхвърлят в морето. Морето е чисто, защото солта, солите в морската вода пресичат тези белтъци, които се изхвърлят от тази канализация, съответно те се отаяват на дъното на морето. И там влизат в действие дънните чистачи. Всички плоски риби, като калканите, като плодите, като раците, мидите, скаризите, всички те са чистачи на моретата и на океаните. Тоест те поглъщат това, поглъщат буклуците, поглъщат това, което е изхвърляно. И така стават преносители на някои болести. Други животни, които живеят на сушата, това са гризачи, охрови, свиняти. Има хора, които ядат гризачи, знам. Чувала съм и охрови, но те не са широко разпространени. Затова направих впечатление от този цитат от книгата, която аз често цитирам, ако забелязвате, че свинското месо, въпреки че е една от най-широко разпространените храни, е също една от най-вредните храни. Затова често пъти, когато отидем на лекар и доктор препоръчва да не се консумира свинско месо. Защото свинското месо, освен че има много холестерол в него и е мазно, то е негодно за храна, поради това, че свинята, исках да натисна друго, негодно за храна, защото тъканите на свинята дължат от паразити. Свинете се хранят с отпадъци, това е било единственото им предназначение. Когато се яде свинско месо, причиняват се тези заболявания и
то причинява много големи страдания все още на човечеството. И сега знам, че веднага ще ми зададете въпроса. Ми кокошката е ли същата мръсотия? Аз вече знам, защото многократно ми я задавам този въпрос. Искате ли да се опитаме да обясним? Защо кокошката яде същата мръсотия? Обаче нейното месо, птичето месо е едно от най-чистите меса, погледнато под микроскоп. Докато свинското месо, погледнато под микроскоп, то наистина е милиарден град от бацили, като една голяма част от тях не умират при термична обработка. Особено трихинелозата. Тя не умира при термична обработка. И особено ако се консумира свинско от дива свиня. Защо кокошката е чиста? Досещате ли се? Не, дева. Абе, не дева. Всички кукуци е кокошка си. Той просето може да е дезърна, който да деша ли. Кокошката има и птиците имат така наречената воденичка. Те имат друга храносмилателна система. Храносмилателната система на птиците е така устроена, че тя преработва, тя изгаря тези кукуци. Докато това животно, гризачите, мишките, фоковете и другите гризачи, те са просто като чистачи на природата. Те не преработват това, което консумираме. Пушените храни. Сега съвсем ви разбих представата, нали? Това са едни от любимите храни. При обработката, за да стане толкова вкусно това нещо, там, какво е шкавал или салат или така нататък, да има този аромат на пушено, то става преднасетено със свободни радикали, а ние вече доста си говорихме за свободните радикали. И знаем, че те са едни от основните причинители на раковите заболявания. Месото на скара, друг любим деликатес. Когато сложим месото на скара, независимо каква е скарата, дали е въглища или електрическа, от месото започва да капя мазнина. Контакта с горещото, с въглена примерно, тази мазнина се разгражда до така наречените бензопилини, които излизат наобратно, насищат месото с онзи хубав аромат, който всички обичаме и казваме, че месото на скара едва не е деликатесно месо, е най-вкусното. Да, то е най-вкусно, точно заради този бензопирин. Само, че този бензопирин е най-отровната съставка на цигарения дим. И 1 кг такова месо се равнява на 600 цигари по токсичност. Спушени заедно. Това е заради бензопирина. Аз, например, сравнение с свърженето, това е. Това е по-токсично от пържено. Ма пърженото и то си... Така, аз имам много нещастен случай с месо на скара веднъж. Мене спадва, така че от тогава съм се забранила изцяло. Просто два пъти след това пробвах да видя и двата пъти ми се получи. До болница съм стигала чак. Много жестоко чревно разстройство получавам. Може би защото не консумирам често и когато се случи да ни откажа на гости някъде, затова винаги имам големи проблеми. Сега, още нещо. Когато правим изборите си относно местната храна, трябва да внимаваме с червените меса. През 2015 година Световната здравна организация излезе официално със становище, че червеното месо е вероятната причина за раковите заболявания, а обработените меса са доказаната причина за това. Кои са обработените меса? Саламите, които се получават пак от червеното месо, само че допълнително са обработени с какво ли не, за да се получи този деликатес. И така, още нещо, субпродуктите. Това са вътрешностите. Субпродуктите могат да повишат нивото на пурините, да се развие болестта подагра. Още нещо. Представете си, че консумираме дропчета. Какво правят тия дропчета? Сега ще ми кажете, да, анемия, нали? Когато имаме анемия, веднага изписват дропчета. Всичките мръсоти и капащи ще бъдат погълнати от нас. Ако едем бъбреци, ако едем черен дроб, кръв и каквото и да е, значи вътрешностите, освен че ние поглъщаме всички токсини, които животното в някакъв начин с
живота си е натрупало в тези органи, ние ще ги погълним. Освен това се повишава това ниво на протеините. И така, стигаме до растителния протеин. За животинския няма да говоря повече. Който иска може да чете, да търси, потопени сме в океан от информация. Това само маркирах някои неща. Който иска може да продължи да търси, да види защо тия неща са така. И съответно избора, който правим, вече е свързан наистина с нашето преживяване, с психологическите ни умения. Растителен протеин. Растенията също имат протеини. Само че да видим каква е разликата от животинския. Забелязвате ли колко е дълъг растителният белтък? Той не съдържа всички аминокиселини, взети заедно. Къси са. Растителните белтъци са къси белтъци. Затова те няма гаранция. Не знаеш дали в една такава къса верига няма да има точно 3 или 4 от... Това също няма гаранция. Но растителните белтъци се наричат още непълноценни белтъци, заради това, че не съдържат всички аминокиселини, взети заедно. Обаче при тях има една друга особеност. Те се получават за първи път от зелените растения, които са наречени продуценти. Единствено зелените растения чрез фотосинтезата, ние веднъж ще говорихме тук подробно за фотосинтезата, не толкова подробно, но говорихме за нея. Казахме, че зелените растения могат да уловят азота от въздуха, а азот в природата има най-много във въздуха, около 82-3 лягата там. 21 е кислорода, малко други газове, останалото е азот. Единствените, които могат да ловят този азот и да го превърнат в първичен белтък, това са зелените растения. Тук сега ние виждаме една много проста хранителна верига на тази пирамидка. Ето, това е една трева, която е 1000 тона и виждате има 10533 калории. Ако тази трева бъде изядена от скакалци, тяхното тегло вече е 10 тона, енергията е 1478. Те се наричат консументи от първи ред. Консументите от втори ред са тези, които ще изядат скакалците. Това са жабите, това са змиите и разни други, още може да прибавим. Тяхното тегло вече е 100 кг и енергията е 316 калории. Консументите от трети ред са тези, които ще изядат пък жабите и гущерите и така нататък. Виждате вече тегло 20 кг, енергия 15 калории. И накрая са микробите, които превръщат всичко отново го връщат в почвата. Това е извадка от учебника по биология за 10 клас. Организмите по-ниско в хранителната верига са източник на енергия за други организми, които са по-високо в хранителната верига. Или тези, които са първичните, създават първичния белтък, са растенията. Сега едно голямо внимание. Ако ние си кажем, да, слушах тази лекция, вече почвам да ям само растителна храна. Внимание! Голямо внимание! Необходимо е тази храна да бъде разнообразна. Точно защото белтъците в нея, протеините са къси. Те не съдържат всички аминокиселини. Затова тези, които избират, особено чистата вегетарианска диета, наречена веганска, после ще кажа малко и за нея повече, трябва да знаем, че това наистина е добро, добър избор е, защото растителният белтък е първичен, той е пълен със, той доставя не само аминокиселини и много енергия ще ни даде, но трябва да знаем, че тук е необходимо разнообразие. И сега да видим няколко комбинации, които могат да се допълнят. Имате ги тук в листите, които съм оставила, който желая да се вземе. Например, мляко и млечни продукти да се съчетават с зърнени храни. Това е една прекрасна закуска сутрин. Много обичам мюсли с мляко, овесени ядки с мляко. Или пък и кисело, и прясно обичам. И с кисело най-много обичам мюслите. Също някой път се правя жито с просо, с елда, с други.
един плод, или два плода, или малко ядки, това е една прекрасна закуска, която набавя всички аминокиселини и не само аминокиселини, и фибри, и много други полезни неща. Друга комбинация – зърнени храни с бобови. Ориза съдържа едни аминокиселини, лещата други, грах други, и когато се комбинират, те се допълват и по този начин ние не можем да почувстваме липсата на аминокиселини. Бобови са зеленчуци. Значи виждаме, това са големите групи. Тук са дадени няколко само примера ви. Може да си направите още десетки такива примери, да си направите. Както и зърнени храни с зеленчуци. Ето виждаме. Пак повтарям, да не губим повече време. Имаме го там на листите. И така, когато диетата съдържа протеини от различен произход и най-вече ако те се приемат на едно и също хранене, организмът е способен да получи достатъчно аминокиселини, за да изгради протеините, от които се нуждае. Да се комбинират различните видове растителни протеини е просто и вкусно. Тъй като съдържат по-пълноценни и усвоими протеини, млякото или яйцата допълват всяка растителна храна. Ако се спомняте в по-предната тема, казахме, че най-доброто, което можем да сложим на нашите трапези, това са продукти от растителен произход, комбинирани с мляко и сметана. Спомням си, че този цитат го показах. И така, днес знаем, че благодарение на явлението допълване, качеството на растителните протеини се увеличава, когато те се комбинират помежду си или се смесват с мляко и яйца също. По този начин растителните протеини доставят всички есенциални аминокиселини и имат биологична стойност, сравнима с тази на месото, само че без неговите неблагоприятни въздействия. А кои са неблагоприятните въздействия на месото? Холестерола, който можем да получим заедно с него, тежките мазнини онези, които са помните се, да. И така стигаме пак до въпроса за психологията на нашите избори. Преживяното от нас. Как ние го преживяваме? Какво искаме? Как искаме да бъде изграден нашия живот? Това е въпрос на личен избор. Това е изконно право на всеки човек. Аз не мога да ви кажа, изберете това или това. Сега само представям данни. Всеки един от вас има право да направи собствен избор, да понесе собствената отговорността за собствения си живот. И така, ако можем да се послушам с тази метафора, че белтъците са градивните елементи или тухличките, от които се гради нашето тяло, то растителната храна са новите тухли. Животинската храна ще бъдат старите тухли. Обаче има ли значение къщата ви от какво ще е построена, когато е построена? Няма. И в тялото се получава точно така. Аминокиселините се разпадат, белтъците се разпадат в крайна сметка до аминокиселини. Важното е да ги имаме. Храната, която хората, които консумират месо, всъщност едат зърнени храни и зеленчуци втора употреба, тъй като животното получава от растенията хранителни вещества, способстващи се растежа му. Животът в зърната и зеленчуците преминава в консуматора. Ние го получаваме като един животинска плод. Колко по-добре да го получаваме направо чрез растителната храна. И така сега искам да задам следния въпрос. Независимо какъв е моят избор, дали ще консумирам месо, дали няма да консумирам месо, това е личен избор на всеки един от нас. Обаче, ако тухлите липсват, какво ще се получи? Нищо. Да. Просто няма да имаме постройка. Знаете ли резултатите какви са реално за живота ни? Хайде сега да ги видим. Засилва се белтъчният катаболизъм, катаболитните процеси са разграждащи процеси. Анаболитните са тези, които съграждат, катаболитните са тези, които разграждат. Защо ще има разграждане? Защото имаме недостиг на белтъци. И организма започва да разгражда най-напред най-некачествения белтък. Всъщност това е целта на гладуването. Това е друга тема, която можем да отворим и да си приказваме един час за нея. Гладолечението се базира точно на това, че организмът най-напред ще започне да, при белтъчен глад, ще започне да премахва най-болните, най-некачествените белтъци.
Липсата на белтък се засяга първо кръвта. Кръвта подменя клетките си на 120 дни. На всеки 120 дни ние вече сме с абсолютно подменена кръв, така да се каже. Това означава, че непрекъснато всеки ден се създават милиони, милиарди, да ни кажа, даже нови кръвни клетки. Тези кръвни клетки обаче са белтъци. И ако липсва една единствена аминокиселина, която днес ние не сме доставили, се получава прекъсване на синтеза на кръвното, на белтъка, на кръвните клетки. И от тук могат да се получат някои анемии, които могат да стигнат до необратимост понякога. Другият орган, който непрекъснато подменя клетки, това е черния дроб. Ние вече доста добре го познаваме този черен дроб и знаем, че в него има около 1000 ензима, които правят какво ли ние не можем да живеем без този черен дроб. Той непрекъснато подменя клетки, защото те се износват твърде бързо, понеже са много претоварени с работа. И тогава черния дроб страда много силно, когато имаме недостиг на аминокиселини. Развива се така наречената черводробна цироза. Страда лигавицата на тънките черва, страда и бременната жена, зародиша във бременната жена, защото зародиша расте много бурно и ако ние нямаме, недостава бременната жена всички аминокиселини, може да се получи проблем. Ето друг проблем е това, че се развива атрофия на чревната лигавица и заедно с това се понижава синтезът на храносмилателните ензими. Значи, става един омагьосан кръг. Лигавицата спира да смуква аминокиселини, намаляват ензимите, тялото има необходимост от аминокиселини, ние ги ядем, обаче в същото време се получава и вече се е получило това нещо и много трудно си. Аз съм била реален свидетел на човек, който реши да бъде веган, стигна до такъв белтъчен глад, че след това седмици вливки на белтъчна... Това е една специална система, която се слага. Налива се белтък в тялото. Трябваше твърде много време, докато тялото започна, излезе от този порочен кръг. Излезна от тая невъзможност да усвоява белтъците. И при тежък белтъчен недостиг значително се влошава имунната защита, защото всички клетки на имунната ни защита са белтъци. След това се влошава усвояване на B12 на желязо. За това ще говорим следващия път. Темата следващия път е големите малки неща. Ще говорим за витамини, за ензими, за хормони и за още други такива големи малки неща с голямо значение. Масно израждане на черния дроб. Това логично можем да си обясним. Когато черния дроб не подменя тъканта си, той намалява по обем. В същото време обаче мазнините, за които вече сме си говорили много, те не могат да бъдат изхвърлени холестерола. Не може да бъде изхвърлен, ако не мине през черния дроб. И тогава този процес може да прогресира до цироза. Гледали сте, предполагам, по снимки или по филми, дечицата в третия свят с ходучите коренчета. Това са цивилизирани черни дробове от недохранване. Или дългосрочното недохранване води до цироза на черния дроб. Защо? Ще казвам и го натъртвам. Защото двама мои близки, един е учен, другия пострада много, от веганска диета. Пострадаха, получиха цироза на черния дроб. Крайност. Значи еднообразна храна, която доведе до това състояние в дългосрочен план. Сега, ако това го направите за 2-3 седмици, за една година, може да се почувствате добре. Няма да има проблем, защото тялото ще има какво да разгражда доста време. Говорим в дългосрочен план, веганството води до цироза на дроба. Под това нещо се подписвам двете си ръце, понеже съм го хотяла. Нарушава се дейността на панкреаса и жлезите с вътрешна секреция, възпаление на жлезата, ние знаем вече за панкреаса. Страда възпроизводителната функция, намалява обема и силата на скелетната мускулатура. И се страшни неща. Така че, извинявай. Така че трябва да бъдем много мъдри, когато правим избора си.
Сега най-сериозното увреждане го оставих в самостоятелен слайд. Увреждане на централната нервна система. Наблюдава се изоставане в умственото развитие и една агресия от така. Най-ранен сигнал за белтъчен дефицит е намалената умствена работоспособност, а най-опасен този недостиг е при децата и при юношите. Централната нервна система, затова казваме, че гладният човек е нервен. Защото в централната нервна система всичко се контролира от белтъчни молекули. Всички нервотрансмитери, ензими, всички хормони, които задвижват процесите в мозъка, всичко е белтъчна структура. И ако има недостиг на синтез на една дори такава белтъчна структура, се получава проблем в мозъка. Стресът е този, който изчерпва важни аминокиселини. Когато сме подсилен стрес, никакви диети. Хапване здраво, защото диетите допълнително биха ни засилили проблема. Сега, есенциалните аминокиселини, сега ги показвам и казвам, че тук на листа ги имате подробно описани. Който желая, може да се вземе да ги прочете. Аз сега само ги показвам така, набързичко само минавам през тях, няма да се спираме, защото всеки може да си ги прочете подробно. Това е табличка. Кои храни, колко незаменимите аминокиселини съдържат на 100 грама продукти, табличката имате също тук в разпечатката. И тази табличка има. Само ще ви обърна внимание, че соята бие рекордите във всяк. Няма друга като ние. Ако сравните надолу, няма друга храна, която се съдържа в такова количество всички незаменими аминокиселини. Тук обаче опира въпроса, соята... Дали е ГМО или не е ГМО? Мога да се засадя в градината и да знам, че тя е моя. Това е супер храна. Но ГМО-то е друга тема. Не знам, няколко път ако искате, може да говорим за ГМО. И така, вече приключваме се. Оптималното количество белтъци за хора в активна трудова възраст е в зависимост от енергоразхода и се движи от 66 грама до 100 грама, в зависимост колко е натоварен човека. Ето тази табличка разбита по възрасти и кой колко се нуждае, също я имате в разпечатката. Тоест имаме 4 неща. На единия лист имате двете таблици от преди отзад, на другия лист имате аминокиселините и комбинацията на храни. И така, какво ще изберем? Ние сме хора, които сме разумни. Homo sapiens, sapiens се нарича на нашия език. Разумен човек. Човек, който може да реши, ще яде ли месо? Кое месо? Колко ще яде? Ще избере да бъде вегетарианец ли? Но как ще практикува вегетарианство? Ще избере да бъде веганен. Но как ще практикува веганството така, че да бъде здрав, а не да бъде изтощен и болен? Има един интересен факт, само ще ви го споделя, може да го търсите в интернет, с това приключвам. Има документи още от 1-2 век някъде от нашата ера, че съществуват групи, които се отклоняват в храненето и налагат това на обществото едва ли не. Един такъв съвременен проблем се нарича болестта орторексия. Не знам, чували ли сте. Чували ли сте за анорексия? За булемия и това е третия разстройство хранително, което засяга психиката. Защо засяга психиката? Защото липсват аминокиселини. Орторексията е заболяването на веганите. Тя се характеризира с стремеж към здравословно хранене, който започва да изключва всички вредни кавички храни. И страдащите от орторексия са обсебени от идеята за здравословно хранене. Има много статии, потърсете ги повече в интернет. Много статии ще намерите. Този доктор Братман, той изучава явлението орторексия в подробности и той нарича кухненска духовност. Защото казва, че хората с такъв проблем започват да придобиват псевдодуховно измерение. Храненето за тях придобива псевдодуховно измерение. Къде беше кухненската? Той нарича това явление кухненска духовност.
Защото тези хора започват да се смятат за нещо повече, нещо по от другите, по-известени, по-здрави, по-пречистени, по-най-нали имаше едно такова предаване. Докато в същото време недостига на аминокиселини в мозъка ги прави изострени, арогантни, груби. Тук това говоря от първо лице, от преживян опит. Имахме 2-3 семейства много близки приятели, които решиха да станат вегани, повече аз не мога да комуникирам с тях. Защото всички ти неразговори са до това, колко съм едва ли не там грешно, недостойна, те са някакси много известени вече. Затова този доктор казва, че никой разумен човек не би се противопоставил на здравословното хранене, но никой разумен човек не би приел маниачаването на тази тема. И по този начин организмът е лишен от основни хранителни вещества, това води до анемия, авитаминоза и недохранване. Ето защо отново се връщам на тази идея, че най-добрата профилактика срещу хранителното нарушение и повече заболявания на психиката включва позитивизъм, увереност в собствените възможности, здравословен начин на живот без вманиачаване. И пак повтарям, това съм го казвала много пъти, пак ще го кажа, храната има своето място, но кое беше това с огромното значение за нас? Стреса и отношението ни към живота. И така, изберете средния път, избягвайте всяка крайност, не позволявайте да изглежда, че сте едностранчиви и зле уравновесени, не поддържайте оскъдна диета, не позволявайте ничие влияние да ощетява диетата ви. Нека храната ви бъде вкусна и приготвена изискано по здравословен начин. Не ставай прекалено праведен и не мисли себе си чрезмерно мъдър, защо да се погубиш, казва мъдреца Соломон. И не бивай, не ставай прекалено зъл и не бивай безумен, защо да умреш преди времето си. Когато веднъж прочетох мъдростите на Соломон, първото нещо, което, когато прочетох този текст, първото нещо, което ми излезе като асоциация, е тези мои приятели, които станаха вегани. Значи, има опасност избора ни да бъде недоброкачествен, да се погубим преждевременно, но все пак това е въпрос на нашия житейски избор. И аз ви съветвам, изберете и да бъде златната среда. И да бъдем информиран избор. Информиран избор, точно така. Аз ви благодаря за вниманието.